август 1877 година започват епичните боеве на най-високите точки на Шипченския проход – връх Свети Никола, връх Шипка и Орлово гнездо, които имат решаващо значение за изхода на руско-турската освободителна война. Малко известен е фактът, че след спасяването на прохода започва така нареченото Шипченско стоене през лютата зима на 1877-78 година. Нови хиляди убити, ранени и замръзнали. Но благодарение на Шипченската епопея изгрява свободата на България. Днес на мястото е издигнат паметник. Висок почти 32 метра, а огромен надпис с метални букви на борците за свобода е поставен на главния вход от северната му страна. Над него се намира огромен бронзов лъв. При откриването на паметника Шипка присъстват над 100 000 души, от които 80 живи опълченци, преки участници в сраженията. Как е издигнат този паметник? Какво знаем за неговият строеж? Кой е Пеню Бомбето? Пеню Атанасов Колев, познат още като Пеню Бомбето, е роден на 2 юни 1902 година в село Дралфа, близо до Търговище. Баща му е работил заедно с прочутия майстор Кольо Фичето, а от малък Пеню му помага по строителни обекти. По време на военната си служба Пеню е зачислен в трудовия набор и там се научава да разчита планове и усвоява тънкостите на строителството, поради което е наричан от колегите си инженера. Съвместната работа с видни български архитекти му помага да се здобие с документ за майстор-предприемач. Благодарение на него той може да ръководи и големи строежи. Успешната му работа по много големи обекти правят името му популярно, затова никой не се изненадва, когато след трудностите по строежа на паметника Шипка, именно на него възлагат изграждането. Прякорът му Бомбето не е случайен. Предприемачът бил известен с безупречния си външен вид. Винаги се е обличал елегантно и неизменно е носил бомбе. Ето какво си спомня Пеню. Гледам. Паметникът само до косницата изкаран. През това време касиерът на комитета, господин Киров, влезе в един окоп, целуна тръвата и заплака. Той беше опълченец, с такава една хубава брада, дълга до гърдите. Ще имал тогава 75 години. Обърна се към мен и ми каза: в този окоп бях хранен. Моята и кръвта на другарите ми е текла по тая тръва. Задари България. Сякаш мравки се полазиха. Рекох си: хората кръвта си тук са давали, пък аз да се заплаша от вятъра. Не, ще го направя. Инициативата за постояване на паметник за свободата на връх Шипка, тогава връх Свети Никола, е на останалите живи опълченци по време на тяхна среща през 1920 година. Когато се разпространява новината по вестниците, целият народ започва да прави дарения. Обявен е конкурс за проект, който е спечелен от архитект Атанас Донков и скулпторът Александър Андреев, който заедно с Кирил Шиваров изпълнява монументалната фигура на лъва. Основният камък на паметника е положен на 24 август 1922 година. По строежа работят 20 майстори от Габровско. Камъните се обработват на ръка и се извозват до върха с волски каруци. 2 години след началото на първи етап по строежа, никой не се осмелява да го продължи заради силните бури и студове. През 1922 година поканват Пеню Бомбето да продължи работата като ръководител на строежа. Той прие едва след като отгледнал построеното и се срещнал с някои живи опълченици.
Тогава е бил само на 26 години. След 3-годишна упорита работа, паметника Шипка е готов и на 26 август 1934 година става тържественото му откриване. Никой не споменава името на Пеньо Атанасов Колев. Обиден той години наред не се качва до върха. Изречта на цар Борис III при откриването на паметник Шипка. Освобождението на българския народ е най-величавен момент, най-крупното събитие в нашата история. Той е апотеозът на сбъднатите, най-съкровенни въждеяния, хранени с векове в българската душа. На Орлово гнездо блесна първият сияен лъч на българската свобода. Шипка е героичен образ на българското възраждане. Тя събра в един епичен устрем мъжеството и духовните сили на българския народ. Но пътят до там бе далечен път. По него е килията на Паисий, българската църква в Фенер, лобното място на Левски, на Ботев и Черешовото топче, което символично отбелязват преходите на неудържимия възход на българския народ. Народните будители и апостоли в революцията, борците за българската църква и борците за българската държава работиха всеки със средствата за своето време, но с една любов и надежда за българското освобождение. Господа, за тая светла епоха от борби, за това велико дело за освобождение, народната признателност издигна тук, на това място. Той е величествен паметник. Пеньо Бомбето умира през 1987 година в град Попово и макар подвикът му честно да е наричан Втората Шипка, той си отива от този свят забравен от мнозина. Затова нека днес 3 март се поклоним през подвика на героите на Шипка, но и си спомним за този изключителен и достоен българин Пеньо Атанасов, донесъл гордост на целия ни народ. Защото там нейде, навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх, на безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей, и в нашата история кът легенда грей, едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът, и на клеветата струшава зъбът. О, Шипка!